Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще видите паркур с мини колички и следващият е пеша. Малко по-нестандартен и различен вид паркур. А ако искате още подобни, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде успех! И на сняг! Оле-ле! Оле-ле! Някой ще плаче! Внимайте с управлението на колата. Аз съм играл ревота. Падно, бе! Ето за това говоря. Нима вече по-дърната. Бате, те си тръгаха като самолети. Аз съм така количка в гардероба. Фро! Димон драк. Да. О, не! Денка за теца. Бате, внимайте, че тези са много рязки. Това е само стреса, който ми вкарвате ви. Кевиме, как обаче отпечатъците остават на 10 км зад нас? Тук скохта турба, ладна! Какво беше това е? Абе! Изтресох се. Ще ви дам жокер, ползвайте си мишката по-добре. Стига, бе, стига с тия мишки, това не е интересно. Айде, изкарах мишката. О, така да беше къмбо. Извинявай, човек. Турба, мишка. Ой, ой! Взе ли го турбо? Не. Това забора. Мале, на къде сме? Аз толкова мръзнах навън кавата, че в момента не може да завинам смисъл. Пълна газ! Така, това насам вече май изи. Е, така ще го карам като пенсионер. Колко пъти ще падна тука, бе? Падай, Денчо, падай. Ние с турбо тук не е пенсионер, е. Но най-лесно ще падаме. Някои скоро ще са. Момчета, внимавайте, спирам внезапно. Ох! Тука текстурата тежка ще шофа. Малко... Къде е чекпоинта? Тумо не! Тумо не! Ей, бро! Тъмън каза за малко на последното, гледаш как аз падна на последното. Уху! Сори. Ей! Това не е чак толкова трудно, това... Мам, да знам. Дави шоп ти. Йес, бе! Не, не. Говоря принцип. Ей, ей! Денката си стреси, сериозно ли? Ба си... Бате, стига бе, да ти пикам и на... Де ще даде на късо количката, бе? Чай на ток. А така? Но. Кой е пред мен, бе? Им чисто, че това ще гръмне, ако не се пак шума. И аз така си мисля, не знам. Пробай, не ти е пак шума. Чай само първо да си взема чекпоинт. А, да, клаксона също се е много як, наистина. Аааа! Трол, бе, мръсни! Клаксон ще ти дам аз на тебе, подскача като батут! Бе, като професионалист, ме. Е, батут, батутите. Аз и знаех, че ще стане нещо такова, затова първо за мен чекпоинта. Пабе, нямам думи. Я всички бързи по един клаксон. Фрото, брат, трай харди, като не знаш. Моята кола няма клаксон. Нали? Трай харда, бе. Бо това топче е шадо, лето ли си го става? Е, как ще падна тука, бе? Yes, бе! И ще е табелки, бе. Баде, на тази кола гравитачката е отвратителна. Не, камък е. Последната табелка, брат. Падай, падай, ангеле. Има още много табелки, спокойно. Добре, какво е сега това, бе? Без искам беше забили дабл. Да бе, да ти имам и без да искам. Не! Мале, ако се бях изтресал тука, щях да откача. Въсе сега внимай на тези рампи, където трябва да се скача, защото са три такива ми случили, четири. Чай, то как се качваш на тях? Видях. Аз съм се взел от Алекс. Ма внимай да ме паднеш, защото... Турбо по-надел. Чекпоинта далече. Бата. Точно на края. Yes, бе! Yes, бе! Това тука за джойстик ще е райство. Не бе! Мале, там колко човека паднаха. А това реално какво е, дето изкачва някаква... Тяща чиния ли е, какво е? О, лад, има още една ли бе, брат?
Те са две или да, три са, три или четири. Сега ще кажа, да, три са. Три са! Моля! Да, аз това ти казвах, че внимай да не паднеш от чек, който е далеч. После натам има още... Това му минае главно. Добре, при малко, как от първ път минах, сега тук се припивам като и... Оле-ле... Игра на нервите! Опа! Да! Стигате! Пай се бе! Добре, тия колички поне са бързички, човек, не са толкова тромави, колкото другите. Не вдигат много, просто като се струва. Турбо, за малко да ти би битна. Така, преди чекпоинта съм. Да стигна до там. То това колко чекпоинт? 11. Не, мутата, е, стай, чакаме сега, бе, блеско трябва да е. Не бързайте, всички, за всички има падане. Мале, щях да падна. What? Турбо? Наред ли всичко? Да, Турбо, ти трябва от колата. Нервичките ми. Да, Турбо излезна от колата. Гурките ми нервички. Не. Уху! Опа, Ванка. Не! Yes, взех го, добре. Аз съм. Още две споделяния до 100. Аре, бе! Кой ме бутна? Не съм аз. Човек не съм докосвал. Па тук е лесно. Лак спайк. И аз за това умрях, лак спайк. Бъй, тя спирачката на тази кола е малко. Ама само тук ли сме, не сме ли? Само да не ми изгасне... За топ. Монитора. Те е доради, то би кантиният бата. Абе, аз имам една идея. А, кой е Турбо, защо предиш така? Искам и аз, че. Ай, малко табелки. Уху! Пробвам различни варианти. Човек, толкова е лесно ги минавах първи път и какво направих? Какви са тия работи, бе? За първи път ги виждам. Хайде, бе, клаксон. Стрелките ли? Да. Знаеш колко пъти са просякам? Аз веднъж да съм ги виждал. What? Тя че ако някой го мине на first person го признавам. Аз го минавам. Вие трябва да се насочите. Фро, ти си ли завършил вече? Не. Аз през цялото време съм на first person. Аз завършвам вече. Тиляме повече за силка ли ни трябва отгоре или? Ма, не съм фейвол и не съм фейвол и веднъж. То не е толкова трудно, че да фейлнеш, ама бързо. Да, ама някак си е по-дълго, защото нали с малки колички. Особено там на скоците, внимавай. Чак. Не, трябва да минавам по те една мрежа. Чакай малко, че... Пеоре. Усещам как капам на земята. Аз искам чит на последния чекпоинт. О, готово. Добре. Последния ли? Е, имам преди този тук. А, много яко подскача обаче. А, мале, нещо се... Главо замаях тука. Главо замаях. Турбо, плашка се за момент. Оле. Чек, преди малко... Пепо! Какво направи Турбо, защо така е? Аз даже не знам, че можеш да скачаш с тази колечка. Айде бе, още колко има бе! О, не, плиз, господи, имай милост на моята душа. Не, господи, защо не ми... Ще запаля се всичка бе, човек. Как се скача с тази количка? Наистина са от... Чекпоинти са на доста дълго разстояние. Мале, какво е това тука, бе? А, добре. Паднах от бързане. Здравей, благодаря ти за 50-те звездички, лъпче за теб, мен! О, добре, сега ще пробваме схемата на Турбото. Научих се от него. По време на един стрим. Вий! Браво, Фро! Джи ли? Ти имаш 4 чекпоинта. Истински трайхардър. Аз? 3. Аз най-малко блъскам от вас. Това няма значение. Той е фроцо на лестите паркури и... Май не се скача с Е. Как се скача това клава, човек? Е? Моите не скача? Не става да скача, брат. Трябва да имаш тунингована. Трябва, какво трябва да имам? Тунингована да ти е. Е, ви ме изугахте, брат. Те няма как да го минат. Те няма как да го минат. Ами, Турбо, ти в момента при кой чек пъдите? Аз съм върлих в дупка, защото Турбото ми вика скачай с това. Айде! Има, Васе, кажи им, че има един чек пъдите, който трябва да скачаш. Да, има, дето трябва да скачаш. Това е... Pay to win стрим, съжалявам. Ааа, фак!
Айде, Ангел, включи своя режим. Не, нашето отидохам в дупица и... Тоно за споделяне. Ами, идвите на Notify, напишете в чата, за да не сте ходещи стримове, така спускате камбаната. Аре, спри бе! И все пак. Ня, брат, трябва по-бавно, аз не знам, че образвам толкова. Да, ясно. Айде бе, още колко имам такива. Ще са фъдих дупката на последния чекпоинт е тук. Не, напишете ми, да. Да, видяхте, че последния чекпоинт са фъдили. Ай да отреагирай, бе! Кастомизирани коли, турбота сигурно имат скочи, парашути, джетпака. Тъпата кола, брат. Добре, виждам го! Не! О, да! Това ми хареса. Е, не, не, трябва да направим още един паркур. Ангел се... Скочих прекалено много, брат. Скочих прекалено много. Добре, това назад ли ще го минавам? Това си мина за дей, клич. Стига, бе, всеки път на последното. Всеки път на последното, другите ги минавам все едно. Да, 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 да. Това беше яко. Мисъл, направил го от игра. Назад на нещо, които се предсакват за его. Айде, бе! Закъм правим револ. Айде, ангеле! О, добре. Да може го дегата на вара, този къстъм кола! То... Аз също съм с къстъм, а не е книга. Удли! Бол! Айде! Sad face. На мен ми хареса и тя. Няма ли да се взривим? Айде, момци, успех! Абе, та кола ще е пъгнала. Кой е в мен, бе? Кой е в мен? Ей, обратни! Майчице, мила, бате! Така, 1078 пит маневра на Фрото! Е, не успях. Разпал всички. Е, не, тук ти трябва къс. Аз гръмна. О, аз кръпуса, бате го взех. А, на къде сме? Аз ви казах, о май гад, посипва. Абе, тия са ненормални, бе. О, но там не трябваше кърма, бе. Чакай, бе, ясно сте. Чакай, бе, как? Басе. О! Банката пита дали има място. Има. Банка, идва. Ще паркур, защото... Опа, готка, бе. Фро, на тебе всеки път ти връзва да минеш най-отпред. Айде, пак се пиша с бразията. Вижте, всички ми минах, че прел. Дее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 ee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 
Крашна му играта! Брата, вижте се дори. Това е защото пика, че ми върза. Това е защото няма да ви трябва. Това го правя, гарантирано. Абе, що не мога да си контролирам играта? А, колата. Не! Ангеле, върни се! Гониш престъпник! Добре, отрети, окей. Гене, как абюз възкачане, то падни бе! Падни бе! What? О, аз ли съм го играл, съжалявам, че ви го казвам. Пак ли бе, ти всичко си играл! Какво? Това грабно? Ауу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 уooo Аз само ще го кажем, брат, че мой герой на Макси остави не ще ви бием, защото всички ако сме на първ път. Трябва да се изривят. Добре, това никой няма го мине май. Аз го мирах. Ще го стъпна. Айде. Някой го мина, кой го мина? Марто, ти май си го играл. Дай, дай, Марто и Игор, чо. Как се плъзгах по лице по кулите? Падаш просто. Как? Защото парашут. Дави, Горчо, бягай! Бягай, моето момче! Умирайте! Гадни полицай! Марти го мина! Марти, върни се веднага! Мале, чекпойта, чекпойта обаче колко е далеч. Тук има електрошок. Аз разбрах как се мина това, брат. Високо напрежение. Бягаш. Бягаш и не спираш. Не бе! Ооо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 oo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 
Чекпоинта, айде! Айде, тук има някакви въртележки, бе! Това е навръзма, човек, айде са. Виж го е перла, бе. Значи, той перлски ходи, брат. Аз си го ходя просто, брат, той се прави. Ха! Взем го! Просто ходиш, бате, просто ходиш. Просто си пускаш first person и минаваш с мишката. Да! Аз не мога повярвам, брат. Изтресох се.
Кой е това сега? Мале, как PowerPoint? А не чакай, че не беше PowerPoint, ще е... Човек, виждам някакви неща от типа на... НЕ БЕ! What the... Тука това е на, за first person, ама аз няма го правя. Защото не ми е интересно на first person. И на мен е. Как се прибех точно на правата, брайка? Мате! Заслежавам. Така. Сега докъде бяха? Е, сега тука ще дърпам. Аз тука ще си остана 100%. Който ме блъсне, да изсъхне. Мали, бавно, Марти! Не ми се предреждай! На опашката! Опа! Давай малко по-бързо, поне. Няма! Добре. Давай, давай! Василия, един от чата ти заслужава май бан. А, то много хора заслужават бан, ама не мога да се занимавам. Така, айде батко Игор, давай! Знаеш какво, е така. Аз завъртаме се. И от тука сега вече... Кой завари? Просто трябва да се чу. Просто трябва да се. Така, спамим спейса. Трябва да се наредим чакрите, да се концентрираме. Да си наредим чакрите. Да спочим! Йост! Давай! Не, направо се пърлих с главата. Ей, това ми играеш и чувствам, че сега ще ми краще. Така! Ама, какво гърми, бе, брат? Спонсър бомбата. Гледай сега къде ме спаун. Мали! Айде! Yes. Това беше на косъм. Ка. Ай, то става по-тънко ли, бе? Ай, батко Игор! Покажи, че си най-добри обирджия. Кой гърми още, бе? Ей! Ка. Сега на къде сме? Ето насам. Той гърми са кат. Ми той е като тебе. Добре, каква е схемата си, бе? Как работят гърмящите? Пак ли да чуваме? 4 чекпоинта. Метса. БОМ! Така, ама той готи още долу ли е? Не. Чакай, какво? О май гад! Аз всичките около 300 часа в онлайна съм играл на паркур. ООО! Направи го. Това е професионалист, значи. Не, да, не винаги завършва. Първа нещо, бе. Първа нещо. Ай, мате! Ама си има... Колко часа имаш, бе? 5000? Файна ли е? Не, в играта ли може? Не знам. Най-после. Аре, качи се, бе! Не! Айде, грамна. Здрасти! Аз ще чупа с 50 още малко, не знам за вас. Ако колите са гръмнали... Какво прави, бе? Така? Сега много пъти. Аааа, мамо! Какво? Ей, гускъв си, да се махаш тук. А! Ще му убиш. Дай му! Ай, е, сега не да пегаш. Ти че израсти, ангеле! Ще те плювна от тука. Кво? Нищо. Някакво връбчете на ака. Аха. Чакайте, какво се прави по тия рампи, бе? Спам и спейс, буквално това, което правих преди малко, чуваш което. Ай, шпагат! Емпера, не върни се! Късмета. Не, късмета, свърши! Емпера, не върни се! Аз съм пред теб! Свърши късмета. Няма да ми минеш! Не, пиви се! Не! Що по те... Що по те червени се хлъзгам толкова много, бе? Качи се, бе! Качи се, бе, инвалид! Намазвай се. Не си давам победата. Не си давам победата. Но! Усещам победата. Но. Аре, бе, бате. Кво става тука, бе? Изкочих, бате. Хайде! Финиш лайн! Не! Да! Беше пред мене. Втора победа! Удри! Можех и първия да го спечеля, ама от толкова бързане няколко пъти паднах и си останах на втора позиция. Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!